Здравейте, хора! Днес няма да игра на абсолютно нищо. Сега ще ви кажа, че това е новият ми акаунт, BG Game. Всъщност един приятел ми каза, че вече нямам време и ще заминава не знам с къде. Каза ми, ще заминавам и ми даде акаунта и каза, значи видяла всичко с Криси Рапъра, което се обърка и ми каза, ето да започнеш наново с моя акаунт. И затова да знаете, нали аз във Фейсбука съм си Кристиян Кирилов и съм 10 годишен. 10 години съм. От град Перник съм. Тези, които живеят в Перник, да напишат в коментарите. Сега да не говорим за това. Искам да ви кажа, че се извинявам за всичките обърквания. И ето, даже има в Майнкрафт, ако искате да видите моя скин. Да бе, що не се вижда? То нали се вижда и... Да, то нали много хубаво се вижда и нещо ще стане. Това са ми всичките видеоклипове, хора. Ето, снимал съм го един видеоклип, вече съм го направил, но ще го кача след този, който сега в момента снимам. Така, ето и Five Nights at Freddy's имам. Знам как се играе и така. Исках да ви кажа това, че ще снимам вече от BG Game. Това ще го кача в Кристиян Кирилов и вече започвам да качвам от BG Game. Така, просто напишете BG Game и ще видите едни видеоклипове, дето не са снимани хубаво. Нещо като моя компютър, нали, това е моя компютър, той снимаше на същия компютър като моя, нали, на моя компютър снимаше. И да знаете, че аз ще снимам вече само от телефона и напишете ми някои игри, които да си изтегля. Значи мога да започна да снимам на играта Gangster Vegas на Clash of Clans, знам, обаче вие ще ми напишете в коментарите дали я продължа изобщо да снимам, нали, аз ще го кача от BG Game, да не се сгреши като Ники Game, нали, той е много добър, много готини клипове качва, обаче аз започнах да снимам, моят вдъхновител да почна да снимам е Shadowhex, Shadowhex. Да знаете, абонирайте се за Shadowhex, Niki Games, Rose Games, Rose Sports и разбирате ли? Така, сега може малко да поиграя на някои от игрите. Не съм сигурен. Добре, ще направя една игра на Five Nights at Freddy's. Така, значи, дядо ми тук си гледа новините, да знаете. И... леле, малко трябва да намаля. Добре, значи няма да игра сега. Значи реших, че няма да игра сега. Така, харесайте видеото, абонирайте се, ако искате, разбира се. И коментирайте. Така, ще се видим следващия път и чао!